Аз се казвам Адриана Георгиева Асенова, уча в Перник и живея в Перник. Така, на колко си години? На 16. И къде учиш, каза? Кога учиш? В СОУ доктор Петър Беро. И какво е за свет? Жълта. Добре. Ей, кажи сега, какво ще правиш сега от тук нататък? Сега смятам да уча. Така. Но още не съм решила какво да правя след 12-ти клас. А за спорта какво ще правиш? Реших да продължавам. Продължаваш? Да, и да става каквото ще. Как се чувстваш сега? Супер. Просто съм коренно различен човек. Не те е страх като говориш? Не. Казваш, нямам вече депресии? Да, нямам. Добре. Сега ще ги биеш вече още по-спокойно. Да, още по-спокойно. Добре, Иге. Как беше пребиваването ти тук? Всъщност това ли очакваш? Аз от началото много се изплаших, защото просто въобще не си представях, че такава атмосфера ще бъде. И общо взето съм доволна много. Просто не бях очаквала. Имаш си нови приятели? Да, аз съм нови приятели. Имаше екшен много.